Здравейте, уважаеми зрители, здравейте, добре дошли в клипче номер 4, Дракон номер 4, последният ключов и таен Дракон 4 от 4, дето се вика, най-трудният за побеждаване от всички останали тайни босове, тайни дракони в Black Myth Wukong. Виждате къде се намирам, в чаптър 4. Преди да започне издирването на драконите, тук тая зона в един от епизодите дойдох и тая беседка тук беше празна, нямаше нищо, но след като започнах издирването на драконите, виждате, че тук се намира боса. Ето това е Yellow Lung. Виждате сами, че той не прилича по никакъв начин на дракон. Но това е някакси, как да кажа, това е негова форма, с която се срещаме в битката. Защото той се телепортва и в... след като го победим, се телепортва в дракон. Но през цялата битка е в тази си му форма Йелук. Един от най-трудните босове за побеждаване в играта, бих казал. И сега ще ви дам малко разяснение за това как да го победа. Как го победих, по-скоро как да го победите вие. Понеже пробвах доста начини, за да го победа. Първоначално изглежда много лесен. Но съвсем не е така. Той е бос много бърз. Атакува множество атаки, прави по различни начини. Главно с неговото оръжие създава електричество. На база електричество е тази битка и боса има две фази. Това е първа фаза, в която той е супер спокоен. Ако мога така да кажа, това е спокойната му форма. Боса, вижте, това са му сега базовите, бавните движения, бавните атаки, които мога ги дожнеме. Във втора фаза, след горе-долу, като свалиме половината му от кръвта, той започва да лети във въздуха, да прави супер бързите атаки, супер взривоопасните атаки. Ето сега от тук вече ще почне втората му фаза. То си зависи от коя фаза, зависи кръвта на какво ниво му е. Сега ще ме смаже първоначално, аз ще ви покажа победата. Но определено този бос ме е така позатрудни. Но сега ще видите как го победих. Реално това на какво ниво ще се включи неговата втора форма, втора фаза, и на това неговата кръв на какво ниво ще е, докато сега си мисля, че зависи от това колко агресивно го атакуваме. Ключовото нещо, което трябва да направите за тази бос битка, е да си активирате тръст атаката на Wukong. Аз преди да я активирам, сигурно не знам колко, над 10 пъти се опитах стандартната атака от близко разстояние и не се получава, защото тоя бос ни смазва. Ключовото нещо, което е, след като си принаредих, понеже аз не бях активирал тръст атаката на Wukong, активирах си всичко там и съответно номера тук е да не ползваме маната и да си я хабиме с магиите в първа фаза на битката с боса. Идеята е да стоиме на разстояние от него, понеже, както казах, това му е спокойната форма. Спокойната фаза, в нея той почти не се движи, стои мирен. Заставаме на разстояние и чарджваме атаката максимум до 3, с което го атакуваме
виждате как намаляме, малко по малко намаляме от неговата кръв. Докато не дойде момента, в който той ще започне втора фаза. Но, докато не е започнала втора фаза, чарджваме атаката. Вярно, по-бавна битка, не е толкова динамична, но във втора фаза ще стане динамична. Реално, като му посвалиме малко от кръвта и започне втора фаза, ще използваме магиите. Но преди това, докато стои мирен, ползваме чардж атаката, тръст атаката и атакуваме по този начин боса. Като не спираме постоянно да го дебнеме, сега ще направи атака и трябва да дожнеме. Да, някой път прави две последователни атаки. И виждате колко бързо, ето сега ще започне втора фаза. Тук вече той се телепортва и доджва 3-4 пъти. Но аз понеже си ползвам магията за невидимост, пускам маймуните, вцепенявам го и целта е тук сега целият арсенал да използваме, максимално да му свалиме кръвта колкото се може повече, въпреки че виждате сами как той унищожи. Пускам иглата. А кръвта му, но не е мръднала, кой знае колко. Но ползваме си целият арсенал, който имаме. Ето виждате, ползвам и трансформацията. Тук избрах, за разлика от преди, беше плаха, сега избрах маймуната, която действа с лед. Така, виждате сега. Ползваме магията за невидимост, за да го издебнем, вцепеняваме го, продължаваме да го биеме. Идеята е бой, атака и само атака. Нали, съответно, чарджваме, атакуваме. Пазиме се, защото той прави сега супер много атаки тук. Светкавични, множество на брой, виждате сами. Трябва да имате доста стамина, защото трябва да се доджва доста. Още много малко му остава на боса, но той може да ни смаже много бързо. Така че трябва да се внимава с този бос. Както казах, ето, започва неговите бързи атаки, което изисква всичко да се дожне. И ще направи последното. Е, това е добре, че тук даже два пъти го направи. Три пъти го направи. Виждате сами колко е сложен този бос. Още много малко. Додж. Така. То сега ще ми зареди трансформацията още един път. Докато това стане, се опитвам да хем да доджвам, хем да му правя минимални атаки. Но тук цяло виждате, че се опитвам да оцелея за момента. Ползвам си трансформацията. И тук ще бъде всичко, защото сега ще го смажеме с тази маймуна. С нейната ледена атака. Ще победиме. Тя отделно го забавя, отделно му нанася доста демидж. Това ще бъде всичко с Yellow Lung, уважаеми зрители. Четвъртия, последен таен дракон, ако мога така да кажа, таен бос, който срещаме от поредицата 4 от 4, като той ни дава айтъм, ключов айтъм, и самия той става част от възможността да го ползваме като трансформация. Много готина битка, много готин бос. Труден бос определено ще ви победи доста пъти, но пък видяхте и както ви казах, ключовото може би
понеже виждате колко е агресивен като атаки и като бос, ключовото може би е това да ползвате тръст атаката в първа фаза. Да му намалите максимално колкото се може повече животица и вече, ето вижте го как се трансформира в дракон, електрически дракон. Ето го. И може би това е ключовото. Да ползвате тръст атаката в първа фаза, вече втора фаза да ползвате целият арсенал на магиите. Това ще бъде всичко с днешната бос битка. Както казах, вижте, сега ще вземе. Ето той се като че ли се вселява в неговото оръжие. И ние ще го вземеме оръжието, но няма да мога да ползваме оръжието, а просто ще го ползваме като възможност за трансформация. Което си е най-сето. Това ще бъде всичко, уважаеми зрители, с последния, четвърти бос. Ако битката ви е харесала, цъкнете лайк за подкрепа, абонирайте се за канала ми, ще се видим скоро в следващия клип на Black Myth Wukong. Чао-чао от мен!